Днес имаме много интересна задача, а именно да се превърнем в госпожа Дъвка от напитките на Ната де Коко. Ето да я видите в нейната пълна прелест. Имаме бяла перука, имаме сини лещи, само кожата няма да си прави лилава. Нямам търпение да видя крайния резултат, така че да започваме, но първо... Сега вече сме абсолютно готови да се захващаме. Let's go! Ако се чудите какво дъвча докато пия тази напитка, това са пилираните парченца кокосче, които ги има и в трите вкуса и на мен са ми любимата част. Започнем с сините лещи. Точно като нейните са. Лещите са 10 от 10. Сега е време да се гримираме като нея. Както виждаме тук, тя цялата е лилава на цвят, затова ще интегрирам малко лилаво в грима. Има розова очна линия, така че и това ще го пресъздадем. В момента имам само вежди, така че ще си направя базата и ще се върна. Сложих си син хайлайтер, мисля, че изглежда много добре. Сега е време да довършим очите. Почваме много лекичко, само с светло лилаво. И сега слагаме малко по-тъмно лилаво. Разнесохме ги малко, сега ще направим розовата очна линия. Гримът ми официално е приключен. Това е моята розова очна линия. Сега е време малко да си скрия натуралната къдрава коса. Ето тази бяла перука. Направих да спина. Сега вече съм готова за перуката. Ами и господа, представям ви ледената кралица. Честно казано си мислех, че тази перука ще изглежда по-зле. Аксесуарите, които ни останаха с ушалки, ушички, ръкавички, целият аутфит като цяло. Ще се опитам да намеря в къщи какво имам от тези неща. Бях да сложа слушалките така, че да изглеждат окей. Слагаме котешките ушички, които имам от 2017. Нямам същото, но сложих някакво черно кожено такова да има. Сложихме и ръкавичките. Сега ни остана само единствено маската. Преди това трябва пак да спина. Готова съм за маската. Але не съм слагала такава маска сигурно от 2 години. С това нашият косплей е официално завършен. Мисля, че се получи доста добре, предвид, че използвах само неща, които вече имам вкъщи. Ето да ни видите една до друга. Пишете в коментарите коя от напитките на Ната де Коко да е следваща. Госпожа захарен памук или госпожа маршмелоу. Това беше всичко. Thanks for watching и bye!